Здравейте, Майнкрафтъри, отново! Пак съм аз, Кара, но пак с бъгнат скин. Да, това е продължението на втори епизод. В предишната част открихме дънжън. В дънжъна открихме седло и броня. И две кофи, които е тук и тук. Втория чест ще го сложа и сигурно ще подреждам оф камера. Защото мисля, че 3 честа по този начин са доста грознички. Да, но ще си взема шугаркейна, защото ще правим ферма, която по-късно ще бъде автоматична. Сега да взема вода от кладенеца, да се надяваме да не го бъгна. Добре, не го бъгнах. Ето тези ще ги изкопая. И може би както направих с другата ферма, ще сложа лилипац, за да не падам аз. Да, намерихме диаманти. Сега ще сляза в мината с Diamond кирка. Преводът от английски това значи диамантена кирка и ще ги изкопая. Но за тази цел трябва да имам диамантена кирка и кофа с вода. О, колко яко изглежда с този текчър пак. Си взема леглото за всеки случай. Единственият проблем е, че не можах да направя да си пазя инвентара, когато умра. Но той е леко, казвам, незначителен. Защото половината неща, които са ми в инвентара в момента, мога да си ги набавя отново, защото имам овце във фермата за легло. Имам прекалено много желязо и мога да си направя и друга кофа. И друг меч. Имам и камък, достатъчно. И мога да си направя друга кирка. И други неща. Изчезна. Добре, явно ще се вкачвам отново. Не мога да си го обясня. Изчезна ми водата. Значи тук отстрани ще направя един страничен изход и точно под стълбите ще почна да правя слайм ферма. Защото ако забелязвате на картата има слайм чънк. Няма да излея и тук. Малко на стълбите ще спя, ама нищо. Ще работа. Ако се чудите какво е станало с по-голямата част от кабелстона в честа, който имам, ами не умрях, но го изхвърлих в лавата, защото мислех, че няма да ми трябва. Аз хубаво си мислех, че няма ми трябва, че като искам сега ще направя стълби, не мога. Но за сметка на това поизпекох малко, направих стоунбрик стълби и украсих малко сълцето. Освен че го украсих, го осветлих и добавих ферма. Такава за животни, защото тя друга ферма си имаше селото. То за какво му? И явно този епизод ще ходим до Недъра и ще си правим enchanting table.
Мене ли се стреляш, уе? Трябва да осветя по-хубаво. Или за момента ще спра мобовете, че ме е леко страх. Съжалявам, че чуя тя, ама... Ето, признавам си, че ме е страх. Не обичам мобовете. Предполагам, че това е... Има и втори пласт дълбочина. Мисля, че бях права. Защото има втори пласт. Да, ще се опитам мъничко. Бре, защото ще с обикновена кирка. Ще се опитам да позабързам нещата, но не се отчаивайте, ако не се получи. Първото обсидиан. Да, ще направим Enchanting Table в този епизод. И... Не, Enchanting ще го правим в другия епизод. Както и Nether портала. А за момента ще кажа чао и ще се върна в следващия епизод. Чао!